Здравейте, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Димитър Георгиев се интересува кои са най-добрите пилоти на мокро. Много трудно е да се оцени в момента качествата на един пилот на мокро, на сухо и разликата, която има в представянето му. По принцип, на времето в предходните части от историята на Формула 1, наистина имаше пилоти, които се отличаваха от останалите с уменията си върху мокра писта. Сега мисля, че нивото, което има по-голямата част от пилотите, е толкова високо, че много по-трудно може да изявиш някой от тях като супер специалист на мокро и примерно не е толкова силен на сух асфалт. По принцип, смята се, че доста добри умения на мокър асфалт има Макс Верстапен, има Льюис Хамилтън. В някаква степен силен е Джордж Ръсъл. Британските пилоти, които в миналото трупаха много повече опит на мокри писти заради климата, но сега климата във Великобритания не е онзи, който беше дори в средата на 20 век. Просто е различно всичко и начина на подготовка на пилотите е различен. Сена, например, за да стане силен пилот на мокро, какъвто той беше, е тренирал винаги, когато над Сао Пауло започва да вали дъжд. И в списанието на времето правихме едно много хубаво интервю, Дитер Ренкен, между другото го беше правил, сегашният съветник на Бин Сулайен, с механика на Айртон Сена, който разказваше как, когато завали над Сао Пауло, Сена му се обажда, за да отиде да му подготви картинга и да кара, за да трупа опит на мокър асфалт, защото климата в Сао Пауло е различен, в крайна сметка. И по този начин наистина се бе превърнал в един от специалистите на мокро, но не бе само той. Нали? В крайна сметка винаги се смятало, че да речем един Тири Бутсен, нали, който може би малко хора си спомнят също, белгиец, но страхотен опит имаше на мокра писта. В настоящия формат наистина това са горе-долу имената, които се смятат, че карат добре, но може би в някаква степен натрупани опит през годините и на Рин Алонсо, който испанец, нали, в една съвсем различна среда е отраснал, също е достатъчно голям, за да му даде добра възможност да кара. В момента всъщност умението не е толкова да хванеш различното ниво на сцепление. Това успява да го правят по-голямата част от пилотите, а да накараш гумите да работят добре. Това е играта. И примерно според мен наистина е по-трудно да оценим кои са майсторите на мокро, отколкото тези, които карат на сух асфалт. Така бих отговорил на този въпрос, като поглеждаме към настоящето във Формула 1 и към историите от миналите години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.